Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове! Днеска четвъртък, Денислави, четвъртък, покажи пазар. И нещо друго покажи, освен Одрин. Сега, днеска пътуваме за Озункьопру. Хем ще видиме хранителен магазин, чивчи, млечни продукти ще видиме и Озункьопру пазара ще видиме. Всяка седмица, четвъртък, там пазара, миналата година си снимахме. Я да видим отново, приятели, пазара Озункьопру, града, който е много известен. Озункьопру, доста известен, приятели, приятелки. От главния булевар тръгваме към стария път. Знаете, аз стария път обичам, магистрала не качвам, да не плащам такси. Тръгваме от тук 60 км да видим Озункьопру. Пазара, пазара, пазара. Това е, ще е влог, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Айде, качвам колата Горбачов и тръгваме пътя. Айде, палеца! Ето, навигацията вкарахме, приятели. 60 км имаме. Зелено, продължаваме. Айде, газ до кръстовище, където е Хавса. Сега, дясно, след това ни оставя около 35 км за Озункьопру, приятели, приятелки. Пътя продължава, палеца към горе. Минаваме, приятели, Кърджа Сали се казва, преди Озункьопру, знаете, тук снимахме вулканет и още 17 км имам вулканет и Бьортерка Сап. Навръщане, като снимаме пазара и чивче с сутюринери, приятели, навръщане, мисля да отбиваме един от двете. Ще пазарувам, така ще гледате видеото. Продължава пътя, 19 км имаме още към къде? Озункьопру! 6 коли видях с български регистрации. Озункьопру, Белидие си. Ето, Озункьопру, града. Влизаме, приятели. Първо ще посещаваме хранителен магазин Кент Къда. И след това отиваме пазара. Много ми е интересно, приятели, приятели, като пътувах, тези коли на пазара ли отиват? Сега ще видим. Или са в центъра, или при родители, или при роднини. Ама от Търговище, Силистра, ямболска регистрация видях. Айде да видиме. Озункьопру, Кент Къда, приятели, да видиме града пазара. Ето, приятели, вече сме Озункьопру, приятели, приятелки, тук сега паркирах колата Горбачов. Много ми хареса мястото, ето магазина, от тук направо ориз, олио, всичко в багажника мога да качвам. Кент Къда, пазар лама. Доста хора идват от България, Озункьопру пазара също, тук паркират колата на едро, тук купуват ориз, брашно и олио, аташ он, знаете, от нашите видеа. Орисчето знаете, Одинай и олиото естествено знаете от моите видеа. Влизаме в магазина, приятели, приятелки. Ето, като влизаме в магазина, чивче. Чивче, чивче. Мюнир чивче, собственика. И Айше чивче, и Озгюр чивче, и Мер чивче. Цялото семейство казахме вече. Това е семейна фирма, доста е хубаво. Кайък магазина знаете, Калейче магазина знаете. Тук работниците, машала, много са усмихнати хора. От село яйчесата виждаме, приятели, 5 лири на брой. Салчата, знаете, томатена салча. Салчана, килосу кач пара? 80 лири салчата. Я сега да започваме първо с стар кашкавал. Ето, знаете, приятели, 360 лири на килограм, ако не греша. От 250 лири започва чивче сиренето на килограм. Мекото 220, ето така виждаме, кобак, чивче и предполагам ще отиваме на Чана Кале Йениджа фабриката, кашкавалите. Ето това чичи сиренето също знаете, приятели, приятелки. Много обичате да гледате тези видеа, млечни продукти. Ето, сиренето приясно, машалла. Твърдото, мекото, аз обичам. Знаете, от моите видеа, знаете, приятели, мекото обичам за закуската, твърдото обичам като мезе с ракия. Значи, тук, като продължаваме, естествено, има круец. На ярдъмджа мастото също има. И тук какво виждаме? Сока, сока! Както виждаме, сока, сока. И тук е много известно, приятели, приятелки. Суджук, Озункьопру с суджука. Много известно, суджука наистина много качествен. Озункьопру като града, да кажа, като чуя името Озункьопру, сещам се за ресторанти, за меса и суджука, приятели. Като разбраха, че идвам насам.
обадиха се приятели. Първо се обади Фияка Колекшън, вика, искам суджук. Добре. И после Бурхан Агата се обади, искам суджук. И татко като разбра от така, оп, суджук. Значи имам за петима човека суджук поручка. Ще видим откъде ще ви взема мама суджука. Суджук, гирю, сега че пара? А ти за тъс? 631 кг. Куру ет също като за мезе. Много хубаво. Може да таковате аман кардашем суджука. Ааа, така. Те също постоянно поручка вземат тук местните много пазаруват Кент Гда. Айрам Майрам, кори за баница също има. 5 броя има вътре. Цената, юфкани, цена са? Онда пъс, не ще афрак. 19 лири, 5 листа има, половин килограм. Ето това е истината. Машалла, айфовата кула. Седно сте в Италия, пиза кулата. Приятели, това е маслото, истинско масло, приятели. Машала, Узун Кюпрю заслужава да идвате, приятели. Тези градове, Айра на мен много ми харесва. Тереяно Кюсу? И че за това? 360 лири. Приятели, приятели. Като продължаваме магазина, много подреден, има и повече перени препарати. Аз днеска им шашнах малко и, и така дойдох. Хайде, снимаме. И днеска четвъртък има пазар в Узун Кюпрю. Узун Кюпрю пазара след малко ще видим Хайра Болу Татлото. Насякъде виждате Хайра Болу Татлото, тук също може да ви вземете Тахан Пекмес, всичко Яла Яла Битмес, Машала Анкара, макароните 20 лира. Това си пред малко разбрахме. Супи мупи, Чайкур, звездата Чайкур, приятели, и естествено моите любими, аз лютото вече спрях, ама липсват ми много. Тези много ми липсват, приятели. Лютите чушки, кисели краставички, тези неща много ми липсват. Я да хвърлиме едно око така. Тук юмош има, первол има, персил има, турсил има, всичко има. Циф 36 лири. Вчера доста хора питаха за това, за кухния в групата. Се говореше за това, за кухния Power Shine. 36 лири, приятели. Шампуан, мампуан също има, приятели. Приятелки, маслини! Маслини да видиме. Цената започва от 150 лири. Така. Пред малко пробвах от всичките. Малко ми се зави свят. Денислав е по-леко с солта. 150 лири на килограм, 170 лири на килограм, 240 лири на килограм, 230 лири на килограм. Най-много това ми хареса. На второто място очаквах това да ми хареса, ама това ми хареса. Местните от Узун Кюпрю най-много вземат ето това. 170 лири. И озелените, тези са шампионската лига. Доста е хубаво. Червени леща, всичко тук магазина има. Узун Кюпрю, доста хора посещават. Между другото, Денислав Синема и различни градове, различни градове. Ето, различен град синемаме. Манты. Ето, виждаме манты. Кирил скач пара. Мантото 150 лири на килограм. Ето тук сега виждаме шампионската лига на чивчи сутюринери. Пастърмата, приятели. И това е... Кавурма. А, кавурма. Аман кардашим, кавурма и суджука. Виждате колко е пълно и колко много хора искат суджука. Суджук, машалла. Той е наистина стар кашкава. Също е много вкусно. А след малко ще проба това. Ей, машалла. Тук, като идвате в магазина, работниците много помагат, много показват. Доста е хубаво, приятели. Стар кашкава също, суджук, кавурма. Дана кавурма. Привет. А, телешка кавурма. И след малко ще видите Денислав Алексиев. На резчето ще го снимам естествено. Как се яде. След малко билязна. Татена багаджас. Така. Като виждате магазина, тук Унума Амилер, също хиляба, много ви взема 10 лири хиляба, който виждаме. Пекмес Тахан също. Значи, като цяло, чивчи сутюринери, знаете, Калейчи квартала в Одрин и Кия квартала, знаете, Узун Кюпре, ако имате път, може да ви вземете, аз ви препоръчвам, сока-сока ви вземайте и суджука се заслужава цената. Курует, е така, но пастърмата наистина се заслужава. Я да видим тук, приятели, на чивчи. Ето, така, на чивчи, който виждаме. Оп, сиренето. Много хубаво.
приятели, другите също има. Ето това е. Тук какво има? Лоро пейнери. Лоро сиренето също има, 50 лири. Пише, приятели, приятелки, лавнето също има. Ето тук кашкавала, вчера който направих, ето точно така с кашкавала направих тост, приятели. Значи има и на други вериги, естествено на Ярдъмджа, но ние ви препоръчваме чивчи да ви вземете с стар кашкава, доста хубаво. Магазина, точно, много лесно място, точно с центъра. Значи аз не издържам, няма да мога да чакам за това резчето. Гелбура е чана мене, пастърмата наистина много вкусна и евала на хората. Тук приготвиха Денислав Алексиев да яде. Аз дойдох гладен, ама докато чаках да се приготвя тук, хапнах малко. Пастърмата наистина много вкусна, 1300 лири на килограм. Но знаете, виждате бучката колко е. Уф, много вкусно бе. Трябва да се пробва това пастърмата. Узун кюпрю кен къда пазарлама. Топтан бурдан енал ширше пюлар, деме? Значи, с една дума, тук, на Едро, много хора пазаруват, който Орис. Узун кюпрю известно с Орис. Ето тук спират на тротуара. Оп, вземат на Едро. Ето магазина кен къда пазарлама шаркютери. Брашното на майка ми, любиме брашно, ето. Тъмън като колата Белизо, сега ще хвърдя на колата по 10 кг. Магазина, приятели, препоръчваме чивчи сутюринери, Узун кюпрю, ако посещавате. Аман кардашим, какво има тук? Машаллах! Значи, тук, ето такива екстери, такива неща, също виждате колко много хубаво се вижда. Значи, червени неща, зелени неща, всичко за един дом, тук може да пазарувате. Я да видя тук конфитурите. Ето, кара изюм изю. Нямам търпение да отиваме на пазара. Ето кара изюм изю. След малко сме на пазара, ще видим пазара, ще погледнем. Приятели, приятелки, ето. Доста варианти, доста неща има. Пазахте друг град Синемай. Ето, Узун кюпрю сме. Друга седмица някъде друга да сме. Палеца да не забравим. Чивче сутюринери, кенкъда се казва, в Узун кюпрю. Продължаваме с нашия влог и резчето ще гледате. Кое нагоре? Палеса. Пастърмата наистина много вкусно. Аз наистина обожавах това вкуса. И куруят. Малко от това да ви вземам. А, кавурмата бе. Защо се сещам за тези неща, като хапвам домашна ракия от Севлиево? Не знам. Палеса нагоре. Хайде, видеото продължава, отиваме към пазара! Хайде, сега отиваме към пазара Узун кюпрю. Колата оставих тук, пеша реших да вървя, хем да видя Узун кюпрю града. Дали има колеги от България? Сега тръгвам към пазара, влога продължава. Наистина пастърмата заслужава за всяка цена. Дори да е 2000 лири, пак ще се заслужава. Тук града, много бизнес има. Много различни сектори, много бизнес има тук. Да знаете, приятели. Хайде, към пазара продължаваме. Хайде, кинг, къда? Супер беше! Ето, точно на центъра сме, приятели, приятелки. Тук пазара наистина се усеща като пазар. Много народ, много хора вървят към пазара и ние влизаме пазара. Ето, кончето. Пазара, Узун кюпрю, приятели, приятелки. Народа идва от селата, ето точно мейдана, центъра. Хайде, влизаме към пазара. Между другото, по темата, приятели, на хората, тук питам, естествено, говоря с търговците, приятели, Узун кюпрю пазара. Влизаме. Дали обичат кмета? Тук в Узун кюпрю много обичат кмета. Това много интересно. Значи, пазара влизаме, ето. С обувки започва пазара, Узун кюпрю пазара. Продължаваме, сега ще видиме доста различни неща. Пазара малко по-интересен, малко по-забавен в сравнение с Одрин. Значи, от тук дрехите, така, и от другата страна дрехите, и горния етаж има на пазара. Много интересно. Сега виждаме сутиен, 100 лири, приятели, 5 лева. Значи, усещаме и гащите, ще видя след малко. Приятели,
приятелки, ето пазара. В Одрин пазара, синия пазар добре стана. Ето, долнище, приятели, 100 лири. Продължаваме. Това е дамска мода, машалла. Има всякакви стоки, приятели, узун кьопри пазара. И зеленчиковата част също ще видите, дънки, панталони. Не като Одрин. От едната страна, петъчния пазар не обичам много. Синия пазар е добре, но узун кьопри кешан люле Бургас пазар е малко по-интересно. Ето долнище 200 лир. Фъстан, роклията 200 лир. Продължаваме, има точно средата геврек и вода. И горе качват хората. Ще видим сега зеленчиковата част. Колкото помня тук, като снимахме, на горната част беше това зеленчиковата част. Какво има? Всичко 150 вика. Значи чанти, манти, всичко 150. Продължаваме към дрехите. Ах! Футболистът от 10 дена в Галатасарай вече си има екипи. Оригиналният екип не излиза толкова, колкото ментето Галатасарай, приятели. Продължаваме с пазара. Зеленчиковата част гледаме, приятели. Домат. Тези са по-едри. Колко пари? 20 лири домата. Домата 20 лири. Лук. А, малките люти питери. Домат. В Одрин домата беше 10, 12 и половина, там някак 13 лири беше. Продължава узунка при пазара, ето с чували продават, приятели. Ето това е пазара. Значи това по-така, тук пазарлък става сигурно. Ето 10 лири пипера за буркани. Какво виждаме? Ето, сипно. Ориз, приятели, 75 лири. Царевица също има. Продължава пазара, наистина има много народ. Не знам дали ме чувате добре, но пазара има много народ. Кори. Кори 25 лири. Яйчеца, маслини. Я да видиме картофи. Картофи. Оп, картофите. 10 лири на килограм. Лук 10 лири. Килограма бамия. Бамия 140 лири. Бамия. Ей, машалла. Тези са по-едри. А, от кешан. Машалла. Бамия. Машалла. Килограма 10 лири. Домата точно за буркани. Мира Алексеева, ако искаш друга седмица, идвам. Тези са много хубави. 5-6 килограма да ви вземам от тук. Праскова. Аз повече обичам твърдия прас. Праскова. Не прас, бе. Не ни са, бе. Зеле. Зеле, зеле. Зеле. 12,5. Тук местните много идват на пазар. И Одрин беше така преди. Морков. Малки пресни краставици също виждаме. Какво има тука? Килограма 70 лири. О, машалла. Абе, бо бамия, ма. О, машалла, това е друг сорт. Кешан. От кешан. О, машалла, от кешан 70 лири на килограма. Домата 10 лири. Ето тези 25 лири. Какво има там? А, ярим кило 20. Ето, пак малки може да се водят. Краставици и банан, грозде. Пазара тук много забавно, приятели. Я да видим гроздето, 50 лири. Корнишон за туршия, 40 лири килограма. Ето пак грозде има, 10 лири килограма на доматите. Доматите са по-ефтини, като гледам. 10 лири също тук, лимон. А пак за туршия, тези 50 лири, лимон също има, морков има. Какво виждаме тук? А, кори. Кори, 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 кори. Праскова, приятели. Узун кьопри пазара гледаме, приятели, приятели. Кой град, другия път, кой град да снимаме? Долу коментарите чакам. 30 лири куруша. Килограма. 35 лири прасковата. Я да ви продължавам от тази страна. Тази наистина много хубаво изглеждат. Гроздето 50 лири на килограм. Смокиня. 40 лири, машалла. Чесън, ето така ви вземаш 50 лири. Супер. Зеле навсякъде. На всеки ъгъл има зеле. Горе-долу цените са едни и същи с Одрин, но тук търговията повече става, както виждаме, с чували. Идват, ви вземат хората, ето точно за време за туршия с пипери. Ето с камиони, мамиони. Приятели, приятелките, тези лютите също виждаме.
продължаваме към другата част на пазара. Ако в Одрин имаше така реч, колко реч, приятели, узунки опред пазара, ах, ако бях гладен, ще я да пробвам. Сега от тук кукуреча и продължава към рибния пазар. Риба също има на пазара. Колеги, се набим. Ето, рибния пазар. Тук хората са по-така с настроение. Така забелязах аз. Ето сега рибите. Паламут 150 лири, приятели. Хамси 150 лири, приятели. Леврек, кач пара? 200 лири. Машалла. Ето, тук сортовете леврек, табак. Но това 150 лири. Продължаваме с тази страна. Значи паламуда горе до 150 лири и Одрин беше толкова. Хамсито 150 лири на килограм, ускумрия 120 лири, ускумрия аз. Паламуда също, ускумрия също обичам. Тази неделя мой ред да ви взема. Сомон, приятели, 250 лири, който виждаме, с карта може да се плаща. Тук, хем, така много по-удобно, де. Хем пазара, пазарувате. Хем, ето, рибите ви вземате, приятели, приятели. И кукуреч има пазара. Узунки при пазара видяхме и кукуреч. Тук също на скара някои от тези правят риба хиляб. Приятели, приятели. Продължаваме към вътрешната зона. Да погледнем още веднъж за дрехите. Те да снимаме нещо друго, нещо различно. Ето, серията продължава. Нещо друго, нещо различно. С узунки продължаваме. Другата седмица, къде да отивам аз? Чекирда или Чорло? Чорло пазара до сега не сме снимали. Значи, ако искате Чорло пазара, може да въртнем една обиколка. Какво ще кажете? Долу коментарите чакаме. Хайде сега, с дрехите да малко да продължаваме и към Одрин! Одрин също има той човек, щанд, приятели, чорапи, всякакви марки. Спрайт, кока-кола има чорапи. Това се в те виждам, приятели. Пердета, чекай има, бе. Е, машалла. Приятели, кач пара, 200 лири, долнището, Найк, оригинални от всякъде. 300 лири, 200 лири, продължаваме. Парчето 35 лири, приятели, приятелки. Също, килими, пазара има. Ето, сега виждаме то, аптеката според мен е 500 лири. Да. Продължаваме към, пак с центъра. Центъра, откъдето започнахме, приятели, приятелки. Значи, първо видяхме пътя и пристигнахме Узункьопри, видяхме Кентгада, наистина много хора на едро пазаруват оттам. Ориз, олио, също много вземат и сиренето, приятели, приятелки. Тук пазара, миналата или по-миналата година пак снимахме и пазара отново видяхме. Цените горе-долу в сравнение с Одрин, едно към едно. Защо? Нали път идвате 60 км насам, 60 км на връщане. Едно семейство видях от това, от България. Казаха, не искаме да ни снимаш. Направихме селфи за тях. Много поздрави, Троговище. Омуртаг семейство беше от Омуртаг. Хубаво е. Узункьопри, как да кажа, хубав град тук. Местните с търговия много се занимават и земеделски земи много имат. Приятели, видеото от Узункьопри е точно на центъра на Мейдана. Ще изключваме. Палеца да не забравим, да се абонираме канала. Чорло или Текирда, другия епизод откъде да идва, долу коментарите. Чакам, приятели, друга седмица Денистав Алексиев къде да върви, Чорло или Текирда, вие ще кажете на коментарите. Естествено, той е Денислав, какво иска. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Също, страницата семейство Алексиеви може да следвате. Ето центъра на Узункьопри, приятели, приятелки. Точно тук има доста места, къде да се храните, ресторанти. Узункьопри.